И след това да съм как 44 днеска ще снимаме на Clash of Clans. И после на Clash Royale. На Clash Royale има днеска излезе новия апдейт. И ще ви го покажа. Сега ще играем една битка. Сега. Единия, който трябва да атакуваме точно тук. Я искам да го видя обаче какъв е. Това силния как да го победил, бе? Ще има и нещо в Таунхала, да. Не е редко. Ще е редко за пачки. Сега хубави парички трябва да спечеля. О, ще има малко пари да изхъбя. Тук да си апгрейдна. Това. Да вземаме някъде геймбокс, че ще ми трябва. Че за диаманти се стане армията 17 диаманта. What the fuck? И то what the fuck? Учай така да оправим, бе. Може да не съм го оправил. Чай сега. Тук да вдигна малко от стените. Добре. Стига, че няма ми стигнат парите. Да си... Не, повече да си ми трябват. То отвън с този тяма. Няма спечеля сигурно. Да, тъйче. Да мъж колко старчи. Ям. Дай ще атакувам само за да обеде тук парите. Бомба. Бързо магиосници. Пускам ви да разбиете тук. Долу. Ресурс. Доста ресурс събрахме от парите. Давайте, още. Давай парички. Тук да пуснем и тази. За парички. Хайде по-бързо, бе. То си имал геймбокс, не го изчупил. Поне печелим парички. От капките. Давай, капки. Още. Капки. Ха. Но, нямам батерия пък. Изгубихме му по глави. Парички. 72. Не е зле. Малко капки. Той ще бъде плаща, защото и малко не става да се... Сега... Магиосни. Така... Малко... Малко магиосници. Аз пък... Гиганти. Тук нещо. Едното ще бъде кануна, за да се апгрейдва, другото ще бъде... Ти кой левел си втори? Той ще се апгрейдва.
За време да влезем в кола, да я. Айде. Айде, по-бързо, ако можеш да зареждаш. Ще спра за малко, че нещо стана. И хора, върнах се. Тук имаше един опит да се пробвам я къстове се. Още никой не е играл битки. Никой. Тъй, сега новия апдейт, да ви го покажа. Тук има да си купиш. Уж пишеш и нови честове, ама не ги виждам. Може пръстите да се падат, не знам. Тук има 300 рамени и една мега миньон. Ще има 3 капки, не знам, що е толкова. Сега също може да се лагате да не ви чети. Сега дай за. Не ми пука какво показвам през. Ай по-бързо, ако може. Ей всички други победи покажа. Так. Сега виж го хитрета, чака. Чакаме да свърши той. Спокойно, така. Така. Тук колата му стане на малко. Той, ето виж сяка и така сложи. Ето е сега от тая част. След така. Чакай. Ок. Да ти напиша. Тук новите има чаленджи вече. Тук мога да натисна за 10 диманта. Окей, дай да пуснем една битка. Що ми иска толкова? Айде по-бързо, Правиш ми времето, Добре, дай да ви покажем чаленджите. Не знам, имам 57 диаманта. Сега, уйс багите с президент, ама могат за 0 победи, вижте колко малко парички, комо, нали? Една епик и 10 убит такива. Мисля рискова май. Не е чак толкова лошо джойнвам. Сега ще чакам битки. Не искам да напровалям. Сега на чаленджа. Тос малко силен ми изглежда. Не, той е 8 левел обаче. Да. Ако може, аз винаги чакам той. Той кога пускана. И готово. Една бърза. Барбуряни. Тъй сега. Не. За се само аз съм му направил демидж. Дай. Не, интернета нещо стана.
Ой, прасето ли пусна той, бе? Спокойно. Аз мога да пусна това. Пак ли тази атака, бе? Пак. И пак. Този път обаче не успях хубаво да я спася този път. Давай, бомба! Бомба, да бе, пуф! Една бомба. Една бомба, да си е. Едни стрели да пуснем. Не, 5% хора, 5%. Затъмни ми се екрана. 5%. О-о. Хора, нещо паднахме. С процентите. Уи, фиу. Пуф. Бързо, победиха. Пат. Едни барбериани силни. Бомбър силен. Давай, бе. Мушкетаре. Помагай си на армията. Бързо, хора. Знам, че ви е тъмно. Но просто какво да направи човек? Какво да направи човек? Като му свършил. О, май ще загубя. Не. Искам победа. Не! Прицаках се. Едно да е гигант. И хора, това ще бъде за всичко. До скоро. Бай. Бум, победа. Само да видите. 3%. Победа. Ей, плюс една карта. Добре, хора. Това ще бъде за всичко. Надявам се да ви е харесало. Много влезе. И... Бай.